Между 5 и 7 минути са нужни на пожарната кола да достигне до адреса след подаден сигнал към 112. Около 10 са нужни на пожара да се разгори с фатален край. Всяко отнемане на предимство или неправилно паркирано превозно средство пречи на пожарните и линейките да стигнат на време. За някой това може да е фатално. Неправилното паркиране възпрепятства преминаването на пожарни автомобили и застрашава човешки живот. Бъдете отговорни и спазвайте правилата за паркиране. Така гарантирате безопасността на всички, включително и своя. Следващият път може да гори вашият дом. Защо се забавихте? Не паркирай на забранени места. Неправилното паркиране може да е фатално.